Sennheiser Ambello Mini. Здравейте, приятели! Името ми е Тони и днес ще ви представя един продукт, който е решение за тези от вас, които си направи страхотни къщи. Нали, смисъл, направен апартамента дизайнерски, дали сте хиляди левове за дизайнери и накрая дизайнера ви е сложил един хубав голям телевизор и звука идва от две пищалки на самия телевизор. Трагично. В смисъл, това е моментите, в които аз лично припадам. Влизаш хубава къща, дизайнерски, това, махагони, мрамор, нали, пипното на най къде е огромен телевизор и звука идва от телевизора. В смисъл, по-вре сложа от iPhone, може да се учи по-вре. Но, тъй като вече дизайн е направен и да се преправя с големи колони и с разни други такива, става малко по-сложно. Именно в тези сценарии саундбаровете идват на помощ. И решението, което ще ви представя тук, е съвсем малко, съвсем портативно, нали, именно Sennheiser Ambello Mini. Общо взето, това е най-компактният саундбар на Sennheiser. Те имат три варианта. Имат Ambello Plus, който е малко по-голям, и най-големия Ambello Max, баш големия саундбар. Този саундбар също може да включите, ако ви липсва бас, към subwoofer, който може допълнително да ви докара бас. Нали, това бежична е връзката, тъй че няма да ви се налага да опъвате допълнителни кабели, но ако искате допълнително бум-бум-бум, варианта ви е с допълнителен subwoofer. На лице имате 6 говорителя. Нали. 4 от тях са така наречените full range, нали, покриват цялата скала от 20 до 20 кГц, а 2 от тях са с предвидени за по-низки частоти, или че казано 2 басови subwoofera, които идват в целия комплект. Всеки един от тях има отделен клас D усилвател. Клас D, защото са малки, не греят и вършат съвсем прилична работа, но имате 6 говорителя с 6 усилвател. Настройката обзето е елементарна, инсталирате приложението и то ви води. Има един момент, в който почва да чувате като един сонар, като идеята е, че в този момент той измерва самата стая, всичко вече е вградено, микрофон е вграден, всичко измерва и измерва стаята, за да адаптира звука така, както трябва да се чува. При Max имате един допълнителен микрофон, който да определи точната точка, къде би могло да се чува, къде най-хубаво би се звучало. При този вариант всичко е вградено, и микрофона, и всичко. Но изключно потребителски ориентирано. Имате, разбира се, eARC да, HDMI 2.1, като идеята е там да улесни максимално. Просто включвате всичките устройства към него и няма 6-5, така да се каже. Включвате директно DVD плеер или Blu-ray плеер към него и от него отива само един кабел към телевизора. Чиста работа, няма да има вече тези хиляди брой кабели. Разбира се, ако имате Tidal или Spotify или някое друго решение, като например Apple AirPlay, може директно да го включите към него. Мисля, директно чрез Wi-Fi връзката и много по-хубав е звука, нали, не говориме с Bluetooth, нищо, той отделно може да го връщате към Bluetooth, нали, можете хващате телефона, включвате го по Bluetooth. Но ако сте още по-хубаво ниво на качество, най-хубаво е го закачате към домашната мрежа и на него настройвате или Tidal, или Spotify и от него може да слушате музиката за максимално качество. За феновете на автоматизации, Alexa и Google Homecast също са вградени. В смисъл, може директно Alexa, Play My Music и директно всичко ще се плейне от саундбара. Действително, потребителски ориентирано, лесно решение, не е някакво, което трябва да много настройки, сложноти и разни други такива, да жертвате агне, за да тръгне. Лесна работа. Като портове, отново, изключително простено. Един HDMI, който ви е вход, нали, eARC, имате един бутон за палене, USB, ако искате да закачите нещо по мрежа, примерно, че има хард диск или флашка, да плевате дадена музика на лице и искате да включите таблет лично, въпреки че често така не виждам смисъл, пак може да го направите. И разбира се, имате захранващ кабел, трябва му ток. Ако искате, може също така, има допълнителен аксесуар, може да го закачите и директно на стена. Мисля, не е върху маса, върху шкаф или нещо подобно, може да го качите и директно на стена. Копчетата отгоре са сензорни,
Мисля, само го докосвате и то съответно се отчита. Дистанционното също е налично, тъй че можете и с дистанционно, можете и с войс, нали, можете и с телефон, както ви е удобно. Изключително упростено, нали, казвам, някакво силно пъти ще споменавам това видео, но да, това е от този тип продукти, които gets the job done simple and clean. Нали, няма сложноти, няма сложни настройки, лесна работа. Но за качеството на звука, както винаги, това е най-субективно. И най-гадното е при самите помещения, ако чуете в едно помещение и го чуете после в друго, шанс да звучат по различен начин е голям. Нали, затова зали има зали за музика, има и конферентни зали, защото те са предвидени за това решение. Този продукт също така, разбира се, е наличен за тест в магазина на Мила Родина 30 в София, ЖК Стравище. Може да дойдете да го чуете и да го сравните с другите решения. Може да го чуете с сабвуфър, без сабвуфър, за да видите дали реално има разлика, заслужава ли си инвестицията и въобще дали това е решение за вас. Но ако сте на пазара и търсите в момента компактно решение, компактен сабвуфър, нещо, което би ви зарадвало, Sennheiser Ambelo Mini, може би един от продуктите, които бихте искали да разгледате. Аз бях Тони, до следващото видео.